радвам се, че в този ден работен откликнахте на нашата покана за представяне на управленската програма на политическа партия ГЕРБ по секторни политики. И тук искам да благодаря на нашия лидер, че той избра нашия град и още няколко областни града, където да бъде представена тази управленска програма. Защо е необходима тя? Нашите политически опоненти в момента нито за програми говорят, нито за политики говорят, нито за управление. Защото не са управлявали. А ако са управлявали, то е било малко, некомпетентно и безотговорно за да доведат нашата държава до криза. И политическа, и икономическа криза. Тук виждам експерти и специалисти почти във всички сектори. Виждам и хора от спорта, което прави добро впечатление. Тук виждам президента на футболен клуб Дунави, спортно-техническия директор. Хубаво, че сте научили, защото вас ви пропуснахме да ви се обадим. Тук е и сплавта на политическа партия ГЕРБ, която работи по общините и селата на областта, изпълнява програмата на политическа партия ГЕРБ чрез осъществяване и реализиране на различни проекти, за да могат да станат малките населени места и центровете на общини още по-добро място за живеене. Искам да благодаря и на доктора, защото целта на такива мероприятия е да чуваме това, което интересува различните гилди, различните слоеве или различните професии. И аз не мога, професора, да се въздържа да кажа как може да гласуваме 12 милиарда ли беше на здравната каса? 10 да са. От 10 милиарда. 52 и 65 ли беше? Са двете цифри, които каза доктора. Като свършиме да ти каже той като специалист. От 65 колко трябва да станат и от 52 колко трябва да станат. И от 10 милиарда да няма такива стотинки, които да им се дадат. От 2 да стане 6 или 10 милиона. При тоя харчлък в тази държава просто е грехота. И целта на нашите мероприятия е точно тая. Иначе, какво да им кажа на Руса? Кой булевард не е направен? Кое училище не е направен? Ето покрай Дунава парка. Църквите ли, манастирите ли, спортните зали? Какво не сме ви направили? Та да ви убеждавам. Ако искате, ма направо ако искате. Тук гледам кмета на Бяла. Там какво не се направи? 1,2 милиарда ви оставих в сметка да ви направят Търново-Русе. Да не ме пита някой журналист, ама вие като тръгнахте, казахте, па то да стана. Оставихме ги парите там. И за Хемус, и за Търново-Русе. То не е опасно. Идвайки насам, то е жалко. То е смешно. То е една държава от Африка сме направили. Тир след тир. През селата и през градовете. Вижте Луковит. Не ни ли е срам, бе? 4 години, откакто сме си тръгнали. 4 години решихте нещо да променяте в Русе. Не 4 дена, не 4 месеца. 4 години вече. Ходих да видя как строят магистрала.
изкарали 20 багера чисто нови. Само да ги покажа. А сега колегата казва, че е трева вече. И вместо деска, след 4 години, ние да кажем, докторе, от 2 ще станат 20 милиона, защото има пари в бюджета по европейските програми да сме си направили тези пътища. Ние след 4 години ви убеждавам това като преди 10 години. И тук на дъската показваме какво сме направили за Русе. След 4 години проекта, който ви завършиха, финансирането беше наше. Държа да го кажа. И въпреки, че е друг кмет, за Русе бюджет аз се борил като за свой кмет. 50 милиона има за града, 50 милиона има за областта. Друг въпрос, дали ги има бюджета при тази дупка, която говорят. И това е друг въпрос. Аз ако съм кмет, няма разкопая тази година. Защото този дефицит по някакъв начин трябва да се сваля. Колко ви се подиграваха за постната пица на Дянков? Колко? Но ние тогава влязохме в управлението с 6,7 милиарда дупка. Преди колко години беше? Първата година, когато ни подиграват за постната пица, покрихме 3,7 милиарда близо или 400 беше за КТБ фалирата, 1,2 милиарда за руските реактори парични осъдиха и не бяха плащали при Орешарски тока на електроразпределителните дружества, 1,5 милиарда, общо 6,7 милиарда дупка и първата година колана до дупка, оправихме дефицитите и след това ви оставих държава с мазнина. Пак ме подигравахте, че имаме мазнинка, имаме фискален резерв, имахме дефицит, който ни канеха да влеземе в еврозоната. И влязохме в чакалнята на еврозоната, влязохме в Европейския банков съюз. Томислав е скромен човек. При нас еврофондовете се усвояваха на 99,3-99,7. И аз съм се карал, а за те 0,3, що не ги усвояваме, Томислав? Той каза ми, направиха ни корекции. За 0 и нещо. Сега по едните са 5%, по другите са 4%. И това българите го гледат и чакат всеки ден да ни говорят или за Йорхан, или за Кючук, или за Мехмет. Иди каква теба друга. Уважаеми гости, мили гости, ако искате, гласувайте за ГЕРБ. Пак гласувайте за тези, които искате. Да видим какво ще ви направят. Още 4 години така стоите. Аз показвам какво сме направили. В какво да ви убеда? Възраждане и ИТН блокираха да вземе още 5-6 милиарда. Сега. Някой казва 2-3, вече аз се обърках, защото вижте, какво е план за възстановяване? Европейската комисия, Европейския съвет, участвах тогава, решихме да излеземе на пазара, всички държави членки, да вземе един голям заем, за да може заради тази една година затворени общества, икономики, с тези пари да ги подпомогнеме да излезем от изхода от COVID-кризата. Хората забравиха, дойде нов COVID. Ние още план не сме дали. Часовника ни стои на нула. Не могат вече да го задържат хората в комисията. Не по тяхна, по наша вина. А кметовете седат и чакат да чуят колко ще има в бюджета за техните проекти. Защото кмета иска да има улица, ВИК, читалище, спортно обекче. Чиликов отвънка, чакам те сега, да дойдеш после, чакам те. Треньора на Дунев Руза, за кого ме чакате? Аз знам за кого ме чакате. Аз съм сигурен за кого ме чакате. Иначе няма да дойдете тук. Ма те и Спартак Варна за също чакат и
мога ви ги изкарам подред всичките. Само че икономиката 20-ти месец надолу. В кого да се убедиме, господа? Че трябва да има правителство. И ако сега не направим правителство, единството, което мога да ви гарантирам, че ще положа всички усилия и компромиси. Да направим правителство. Това мога да ви гарантирам. Иначе всичко това, което виждате, е истина. Тук ще дойде и проблема с миграцията нелегалната. Както каза Дончев, тези 4 години харчене, популизъм, без никакви котви кораба в Дунава да се влачи, къде ще отидеш? Се удари рано или късно в брега. Няма ги котвите. Тук е голяма вина на ГЕРБ. Моя лична. А и на партията, че не остана като котва. Щото ние не махме куража да излезем и да кажем всички, ей, това без по 10, 20, 50, 120 лева да върват в бюджетните сфери, пенсии, заплати. От 5 милиарда за заплати в обществения сектор доктори, сега са 10. А икономиката е надолу. Но това не е тема. Тема е защо имаме един кандидат за главен прокурор. Така решили прокурорите. Ние не можем политиците си направим правителство, почваме, се месиме в другите организации. Ние в Европа обикновено отиваме на състезание с един кандидат. Помня, като избирахме председател на ЕНП, беше само един. Не бехме двама, трима. А и на много други такива състезания съм присъствал. Оставете, но това е основната тема. И сега от цялото ми изказване ще извадат само това. Само това, запомнете, е после четете сайтове, гледайте телевизия, ако няма само това, какво предлагате да направим? А и в интерес на истината, редко глупави сме, и лидерите и на ППДБ, и на ДПС, и ние. И аз. Защото при нас са маса, при другите не мога да ги изброиш колко са. Поне колко. Вместо да излизаме и да говорим какво успяхме заедно да свършим и да подготвиме хората, да им дадеме настроение, да кажат има шанс, ние цялата редица се изказа срещу ПП и ДБ, без да им споменават имената. Малко другарко няма да псувам, а утре ще видите какво ще направим. А всъщност не са много възможностите. Те предлагат равно отдалечен. Аз бих се шегувал много на тази тема. Ако кажем равно приближен, думата пък приближен не е красива, не е хубава. Хиреч нещо да е равно прието. Само че пак възниква въпросът. Това стабилно ли е? Ще избереме равно прието или равно отдалечено, което да направи кабинет с негови министри. И аз поне си познавам партията, знам какво ще направи тази редица. Тя ще ги атакува от първия ден. Първо ще започне с вицове, с закачки, колко е часа и на втория месец ще ги свали. Защото няма по-подготвени от тях. Няма. Аз гледам в парламента доктора и твоята професия много, много... Ти си за депутата, го те познавам. Те ще я си на първото место, за да имам там един, който от трибуната да излиза и като депутат, не като доктор, иначе се обидат, но като депутат да им разясняваш, а и така как мазно говориш, как можеш да изкараш, до обед ще има само по тая тема психическо здраве, зависимости, как да се лекуваме, как...
Така, първите редове ще заспът, вторите ще се умърлушат, третите ще отидат на среща с избирателите. Дудев, отбележи ми го, моля ти се, доктор. Това е ми ли мой? Каквито и въпроси да зададете още, за пътя ще ви кажа. Покърчихте парите, няма ги. И сега съм възложил и колегите работят. В същото време имаме страхотна тол система, може би най-добрата в Европа. И сега като карах и броях тировете до едно време, 3-400 тира. И почвам да ги смятам за тези 3 часа и половина, 4. Колко ще са за 24 часа? Ако таксата е, то таксата, ние за 2 години ще направим всички пътища само от това. Ми кантарите на тол системата, автоматично претоварването. Не работи, защото не искат да работи. Защото няма как да карат дървения материал. Но, ето, може да се решат всичките въпроси. Не могат карат зърното, прав си. Претоварват, после викат пътищата. Не може да се издържи по този начин повече. Във всяка сфера имаме решение. Това решение минава през добър резултат. В сферата, най-важната, понеже искам да си я кажа, за нелегалната миграция предстои голям проблем за България, ако не сме ние и бързо да го решим. Това е, че държавите членки, Германия, затвори границите. Там няма вече Новаков, сухопътен Шенген. Няма, има граница между Германия и Франция. Така, си реч, темата Шенген, която всеки ден ни я говорят, не, че не е важна, не, че няма да се борим. Но практически, днес да ни приемат Шенген, на границата с Германия има Шенген. На границата с Австрия има шенгенска граница. Сиреч, вече дори няма да го усетите. Ако не се поправи. Защо затвориха границите? Заради нелегалната миграция. Кой идваше тук да се радва на това, което сме направили? Да сочат България за пример, да отстоиме, след като не минават през България, няма какво ни връщат. Балканския път беше затворен. Всички знаят как се минава през Гърция, Македония и нагоре. И аз ви опазих. Да, когато никой не искаше да говори с Ердоган в Европейския съюз, аз направих среща с президента Ердоган във Варна. И благодаря на моите колеги в Европейския съюз дойдоха и председател на комисията, и председател на парламента, и председател на съвета. И решихме проблема, и решихме, че няма центровете са в България на външните граници, а ще е Турция. А ние ще плащаме за това. Европа богата вече. Тя и сега е богата. По-добре е да платиш няколко милиарда, да стоят близко до Сирия, близко до Афганистан, близко до Ирак. Отколкото ги вкараш в България, Европа и след това. Това е моя и наша заслуга. Както Андрей Новаков помогна на българските шофьори. Лично, персонално. Айде си говорим вече с имена и кой какво направил. Айде стига кой е завладел държавата. Кво в Руса е завладел Бойко Борисов? Айде говорете. Или Нудев, или който е. Дайте да стане някой да каже. Кой е завладел? Едно и също се говори само. А проблемите растат, дефицитите растат, абсолютно запушена зона. Ставаме. Не, че не искаме да има справедливост, не, че искам да се използват институциите, по какъвто и да е било начин. Защото първо бяха използвани срещу мене, срещу Севда, срещу Влади, срещу ГЕРБ. И ние знаеме какво значи това. И го използваха те, които днеска говорят за бухалки. Те бяха бухалката. На тях ли да им гласувам доверие, бе? И няма да им гласувам. Те нямат интегритет за това. Модерната дума, докторе, като си арестувал някой незаконно и си ползвал институциите да удариш политическия противник, се казва, че нямаш интегритет. Разбираш ли? Кажи ми го как звучи на твой език психоаналитичен.
не са се... Да. Благодаря. За това, ако искате да ни дадете шанс да се опитам да се върнем преди 4 години и да почнем да доизграждаме това, което беше. Те е пропуснати години. Номер 18. Да благодаря и на колегите от СДС, които са с нас, да мобилизират и те всичко тук, което имат. Защото няма ГЕРБ и ДПС. Има ГЕРБ и СДС. Това е нашата официална коалиция. Има ли други въпроси към мене? Искаш ли кофи тайм да правим, както биха казали моите партньори от сглобката? А ти имаш ли частен кабинет? Молим ГЕРБ да плати един и да почнеш е така да работиш и с нас, и с опонентите, и да ни подготвиш за една нова сглобка или ново коалиционно споразумение, или нещо, което е да управлява тази държава. Ма може бе, казвай. Дай му микрофона да чуя. Обичаш да обвинява хората, да създавам екипи. Сънувах преди няколко нощи, че имам покани за председател на ДПС. Тебе! Коалиционният алианс и ДПС, вероятно заради това. Айде сънувай са и между ГЕРБ, СДС и ПП и ДБ да направиш нещо. Легни си сега и си почини и ако мога да ти дойде нещо да кълди, кажи да... Желава ви да сте ми живи и здрави, а на русенци им кажете и църквите, и манастирите, и сега продължаваме да ги правим, защото без Господ нищо не можем да направим. Да си спомнат кой какво е направил. Само това искам. Нищо повече. Благодаря.